Започна вакцинирането на медици в София, докато целият свят следи какво се случва с вакцинираните. Интересен случай от Калифорния. Медик там се разболя, но след като е направил първата доза от ваксината. Какво е обяснението? Двама 20-на годишни пребиха и обраха пенсионер. Взеха му 150 лева. Пари още. Няма бе момченца, няма други пари бе. Нападателите са арестувани. Полиция срещу кукери в Разлог. Какъв е конфликтът? Ако с полиция и с жандармерия се поддържа традиция, Господ да ни е на помощ. Знам, че е неприятно, но сега Рио де Жанейро фестивал е отложен. Това са късните новини на Посвети у нас. Започваме с грабеж в голям супермаркет в Сандански тази вечер. Трима маскирани са влезли в магазина през аварийния вход. Открадната е част от дневния оборот. Каква е точната сума, обаче все още не е ясно. По време на обира магазинът е бил все още отворен и в него е имало пазаруващи клиенти. Няма пострадали, потвърдиха за БНТ от областната дирекция на МВР Благоевград. Следете ситуацията на сайта ни, а от местната полиция и прокуратура утре сутрин ще дадат специална пресконференция за станалото. Друг криминален случай от днес възмути цялата страна. 72-годишен пенсионер е бил жестоко пребит от двама младежи, за да откраднат от него сумата от 150 лева. Младежите са арестувани. Грози ги затвор от 10 години. Искаме пари още. Няма бе момченца, няма други пари бе. Това са думите, които 72-годишният Георги Николов разменил с нападателите, които нагло нахлули в собствения му дом. И аз както съм, така си гледам, към 12 часа беше някъде и те скачат така с ножови така и ме завиват близ глава. Как не ме задушиха? Пари ли искате, викам бе? Нави пари бе! И там имах 100-150 лева от пенсията. Взимаха я и пак бой. Нападателите избягали. Полицията обаче влязла в дирите им и ги заловила. Двама мъже на 22 години са и двамата на най-съща възраст. Криминално проявени са. Повдигнато е обвинение за грабеж в съучастие, за което е предвидено от 3 до 10 години лишаване от свобода. На територията на областната дирекция на МВР в Сливен има спад на битовата престъпност. В селото, където живее дядо Георги, са регистрирани 4-5 кражби за тази година. Спад има и битовата престъпност в столицата и по-специално на домовите кражби. И тук има случаи, в които крадците влизат в апартаменти, докато собствениците са в него. На кой етаж живеят също не влияе на извършителя на този тип престъпления, тъй като те се катерят по терасите и хората са спокойни в хола, че няма кой да влезе, но всъщност не е така. От СДВР отдават спада на домовите кражби на засилените полицейски операции, както и призива останете вкъщи, заради който много бяха в домовете си и в нормалните работни дни и по празниците. Някои престъпници обаче стават по-изобретателни. Има и такъв криминален контингент, който не е от София, а идва от провинцията с цел да извършва такъв тип престъпления, но така или иначе сме взели необходимите мерки. От полицията призовават хората активно да сигнализират, когато видят непознати да се навъртат около домовете на съседите си, например. Така най-близко намиращия се патрул би могъл да извърши проверка на съмнителния човек и да предотврати престъпление. И темата от Балканите, която всички следим. Хърватия задейства програмата за спешна помощ към механизма за гражданска защита на Европейския съюз. Ден след опустошителния трус с магнитуд 6,4, еврокомисарът Янес Ленарчич посети Петрине. Той съобщи, че 13 държави вече са заявили желание да помогнат за предотвратяване на последствията от бедствието. Хърватия се обърна и към своите граждани. Открита е банкова сметка за дарения. Депутатите са призовани да дарят част от заплатите си. Днешният ден премина с нови трусове, а издирването на хора в развалините на срутени сгради продължава. 2 януари е обявен за ден на траур. Хърватския град Петрине се опитват да се съвземат след преживения ужас. Тук живеят близо 25 000 души. Много хора прекараха нощта навън в колите си от страх за нови трусове. Стотици други се приютиха в казарма или при роднини.
Сградата е буквално разрушена. В нея вече не може да се живее. В онзи момент мислех само как да се отървем живи. Аз, жена ми, децата. Трусовете не престават от понеделник сутринта. Регистрирани са най-малко 56. Спасителните екипи работят неуморно в търсене на евентуални оцелели в развалините. Цели квартали на Петрина и Сисък са без ток. Отчаянието е осезателно. Вкъщи нищо не остана. Всичко се разпадна. Кухнята е разрушена напълно. Банята дори не мога да вляза вкъщи. Хърватската армия активно помага на цивилните. Военните евакуираха старчески дом от Петрине и онкоболни пациенти от болницата в Сисък, където непрекъснато идват пострадали от труса. Очакват се още подобни операции. В най-тежко пострадалото село, Майске поляне, голяма част от къщите са разрушени. Тук смъртта си намериха 5 от жертвите на земетресението вчера. Какво ще правим, къде ще идем? Един Господ знае. Само Господ може да ни помогне. Междувременно започна събирането на хуманитарна помощ. Хората се отзовават с каквото могат. Предимно храна, вода, хигиенни материали, топли дрехи и одеяла. Реакцията е страхотна, повече отколкото очаквахме. Наистина сме благодарни на хората от Сплит, които показаха големи сърца за кратко време. Хърватското правителство ще отдели помощ от близо 16 милиона евро за пострадалите райони. Голяма част от средствата ще са за района на Сисък и Петрине. Вълна на съпричастност идва и от чужбина. Сърбия се готви да помогне с 1 милион евро. Италия изпрати на Хърватия 100 палатки. Словения – предмети от първа необходимост, а папа Франциск изрази съчувствието си. Изказвам моята загриженост към ранените и засегнатите от земетресението и се моля за тези, които загубиха живота си и за техните семейства. 2 януари официално е обявен за ден на траур в Хърватия. България дари на Хърватия 100 000 евро финансова помощ. Страната ни ще осигури и 2 тира с минерална вода за районите, където има нужда. Днес президентът ни и премиерът ни са говорили с хърватските си колеги и се предложили помощ и се уверили, че можем да изпратим екипи за търсене и спасяване и да помогнем с оборудване. Към погасяването на икономическите последици от коронакризата у нас. Мярката 60/40 ще действа до септември до година. Премиерът Борисов обяви, че решението предстои да бъде взето на някое от следващите правителствени заседания. А на днешното мярката беше удължена до март до година, както беше предложено вчера на Тристранния съвет. Още 3 социални мерки ще функционират и през новата година. С удължаването на мярката, известна като 60/40, ще бъдат съхранени още 180 000 работни места. До момента по нея са изплатени 627 милиона лева и са запазени 250 000 работни места. 80/20 ще функционира за сега до края на март. 30 000 работни места са запазени в хотелиерството, ресторантьорството, туризма и транспорта. Продължаваме с още 40 милиона лева подкрепата и общо стават 83 милиона. По схемата 75/0, която ще влезе в сила от 1 януари, до момента са кандидатствали 5000 фирми за 23 000 работници на стойност 11 милиона лева. Много искаха да има на нула. Ето ви 75/0 за затворените бизнеси. Работниците от затворените от 1 до 31 януари бизнеси ще получават компенсации в размер на 75% от осигурителния си доход. Това е повече от досегашните 24 лева, които даваме. 125 милиона лева бяха гласувани за още ваксини, с което общо дадените за медикамента средства до сега стават 305 милиона лева. До момента са имунизирани 3844 души. Това го правиме само с единството си намерение и надежда, че като се натрупат вакцинираните над 70%, икономиката ще тръгне нагоре. Ще се върнат хората на работа и не само в България, и в Европа, защото сме много свързани, за да почнем отново да функционираме като държави. Борисов призова експертите за и против ваксините да прекратят споровете. Ваксината е единственото, което може да ни извади от пандемията. И ако на тези, които са в тежко състояние в болниците, сега им се предложи, преди това, разбира се, говоря хипотетично, да се вакцинират, съм сигурен, че всички са щели да се вакцинират. Кабинетът отпусна и 12 милиона лева за топъл обяд за най-засегнатите групи от обществото. Да отидат за 50 000 души по време на пандемията, които ще получат топъл обяд до края на април. По програмата ще бъдат раздадени 138 тона хранителни продукти. Допълнително 5800 човека ще получат пакети с храна от първа необходимост.
Започна вакцинирането срещу COVID-19 на медиците от спешна медицинска помощ в столицата и на столичните общо практикуващи лекари. Очаква се днес и утре общо 100 медицински специалисти от тези звена да бъдат имунизирани. Великобритания стана първата страна в света, одобрила ваксината на Оксфорд – AstraZeneca. Имунизацията започва в понеделник. Поръчени са 100 милиона дози, достатъчни за 50 милиона души. Кампанията идва на фона на огромен ръст на заразените на острова и на налагането на по-строги ограничения. Триумф на британската наука, така премиерът Джонсън определи оксфордския препарат. Разрешението е за 2 пълни дози с пауза между 4 и 12 седмици. Целта на кампанията на острова се измества към вакцинирането на максимален брой хора. Установено е, че имунитетът идва 2 седмици след първата доза, което означава, че реално можем да увеличим броя на защитените хора. Една доза от ваксината на Оксфорд е ефективна на около 70% 3 седмици след поставянето и без втората, съобщи британски лекар. Първата доза няма да позволи хората да се разболеят тежко и да влязат в болница. Турция получи първите 3 милиона дози от китайската ваксина срещу COVID-19 на компанията Синовак. Пратката е част от сделка за общо 50 милиона дози. Вакцинацията ще започне след 14-дневни тестове. Турция сключи договори за 4,5 милиона дози от препарата на Pfizer-BioNTech. Работи върху собствена ваксина и иска да произвежда руската Sputnik V. Договор за 1 милион и 800 хиляди дози от китайската ваксина сключи и Украина. Мъж, изолиран край Денвър, Колорадо, е първият потвърден случай на новия по-заразен щам на коронавируса в Съединените щати. Новината идва на фона на критики на избрания президент Джо Байден към управляващите за изоставане от графика за имунизиране. Преди няколко седмици администрацията на Тръмп каза, че 20 милиона американци може да бъдат вакцинирани до края на декември. Ни преди края на месеца вакцинираните са 2 милиона. С това темпо имунизирането на американския народ ще отнеме години. Джо Байден обеща да вакцинира 100 милиона американци през първите 100 дни от мандата си след 20 януари. Един случай от Калифорния повдига много въпроси до колко ни пази ваксината срещу коронавирус. Медицински работник се е заразил, след като е бил вакциниран с препарата на Pfizer и BioNTech. 45-годишният мъж е съобщил, че това е станало в COVID-отделението на болницата, където работи, 6 дни след инжектирането, но внимание, на първата доза. Инфекционист, цитиран от Reuters обаче, пояснява, че това не е толкова извънредно и неочаквано, защото са нужни от 10 до 14 дни, за да се изгради защитата на организма срещу вируса. Първата доза от ваксината дава до 50% защита. Едва с втората доза се получава до 95% защита, както обявиха и от Pfizer и BioNTech. Европейският съюз и Китай обявиха успех в преговорите за споразумение за инвестиции. Новината беше съобщена от шефа на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен след видеоконферентна връзка с участието на европейски лидери и китайския президент Си Цзинпин. Сделката се подготви от 7 години и целта е двете страни да получат взаимно изгоден достъп до своите пазари. Китай ще допусне европейските компании до редица сектори, сред които телекомуникациите и автомобилната индустрия, банките, застраховането и здравния сектор. След днешното договаряне се очаква да мине поне една година преди споразумението да влезе в сила. У нас Комисията за енергийно и водно регулиране окончателно одобри новите цени на водата в 26 региона на страната за следващата година. Според решението на регулатора, в София водата ще поскъпне с около 17 стотинки на кубик, в Разград с 20 стотинки, в Плевен с 6, във Варна с 3 стотинки. Ще има обаче и поевтиняване, а то ще е най-голямо в Добрич 45 стотинки, следва Сливен с 43, в Ямбол с 35 стотинки на кубик, Видин, понижение с 33 стотинки на кубик. От 1 януари минималната пенсия става 300 лева, а от 1 юли до година всички останали ще се увеличат с 5%. Пенсионерите ще получат добавка от 50 лева и през януари. Правителството одобри и правилата за изплащане на пенсии от частните фондове. Вижте. Вариантите за изплащане на втора пенсия са три и зависят от натрупаните вноски в частния фонд. Това е пожизнена пенсия за старост, разсрочено плащане на средствата по индивидуална партида и еднократно изплащане на средствата по индивидуална партида, когато размера на средствата е по-малък от трикратния размер на минималния размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст.
От пенсионните фондове изчисляват. Около 30% от хората, които ще имат право на втора пенсия до година, са събрали до 2500 лева в личните си партиди. В тези до 2500 лева по-скоро ще си получат еднократно натрупаните суми в техните партиди. Около 50% са натрупали между 2500 и 9000 лева за втора пенсия. Тези хора ще могат да добавят към минималната пенсия, която ще получат от държавата, суми, които ще получат от универсалния пенсионен фонд, които ще трябва да се разсрочват, защото са все още недостатъчни, за да формират пожизнена пенсия от универсален фонд. Между 9 и 13 хиляди лева за втора пенсия са събрали около 10% от жените, които ще се пенсионират до година. Те са достатъчни и за пожизнена минимална пенсия от частен фонд. Ако изберат да получават две пенсии, държавната ще бъде намалена с 9%. Техните суми и определената им изчислена пожизнена пенсия от универсален фонд е възможно да не покрие размера на намалението на тяхната държавна пенсия. Хората, които са пропуснали да прехвърлят партидите си от частен фонд в НОИ 5 години преди пенсиониране, ще имат възможност да го направят до края на юни следващата година. Полицаи разпръснаха протестно шествие на кукери в Разлог. Заради епидемията, емблематичният за града фестивал Старчевата беше отменен. Кукери обаче намериха начин да се появят маскирани по улиците на града и да спазят вековната традиция. Облякоха костюмите, сложиха звънците и излязоха на мирен протест. Посрещна ги обаче полиция. Около 40 души от махала Крапата в Разлог облекли с нощи кукерски костюми и тръгнали да обикалят града, за да гонят злите сили. Всичките бяхме с маски, спазахме противоепидемичните изисквания, имаше разстояние между хората, имаше първоначално малко полицейско присъствие, след това полицейско присъствие се увеличи. Дойдоха жандармерия. Кукерите искали да обиколят улиците на града, каквато е вековната традиция в Разлог, но полицаите не ги допуснали. Спирали ги на всяко кръстовище. Всяко кръстовище, на абсолютно всяка улица. Завъртаха се коли, пускаха се сирени, лампи. Обстановката беше тягостна. Ако с полиция и с жандармерия се поддържа традиция, Господ да ни е на помощ. Кукерите имали разрешение за протестно шествие, но само в рамките на квартала, където живеят. Знам, че е неприятно. Разлог е град пазител на традициите, номиниран именно с този фестивал. Но сега Рио де Жанейро фестивал е отложен. Трябва да проявим разбиране, търпение. Кукерите в Разлог планират и следваща проява на 1 януари, а от общината са категорични, че струпването на хора е забранено и няма да променят противоепидемичните мерки. Не знам колко това ще успокои хората в Разлог, но заради коронавируса отменят и още една емблематична традиция. За първи път тази година на Богоявление в Калофер няма да има мъжко хоро, обяви кмета пред местна медия. Габрово обаче не отстъпва от традицията, дори и тя да е съвсем нова. И ден преди целия свят, тази вечер, там изпратиха отминаващата 2020 година и посрещнаха новата. При спазване на мерките за превенция, в столицата на хумора и сатирата си пожелаха повече веселие и поводи за забавление през новата година. С маски и на дистанция, габровци подобаващо изпратиха 2020 година. С чувството за хумор да стъпим крачка напред към 2021. Трябва да сме по-позитивни, здрави и да се обичаме много. И нека новата година да бъде по-благодатна за всички хора по целия свят. Габровци казват, че всяка година празнуват ден по-рано, а причините са няколко. От нашата спестовност, от нашата прагматичност, от бързата ни услужлива мисъл преди години, как може да направим така, че повече хора да видят това, което прави. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Спокойна нощ!